А като видя Яков, че в Египет има жито, каза на синовете си: защо се гледате един друг? Рече още: ето, чух, че в Египет има жито. Слезте там и ни купете, за да живеем и да ни измрем. Тогава десете Йосифови братя слязоха да купят жито от Египет. Но Яков ни изпрати Вениамин, Йосифовия брат, защото заедно с братята му, защото мислеше да не би да му се случи злощастие. И тъй, сред онези, които идиха да купят жито, дойдоха и синовете на Израил, защото имаше глад в Кананската земя. А понеже Йосиф беше управител на земята и тъкмо той продаваше на всичките тамошни люди, братята на Йосиф, като дойдоха, поклониха му се до земята. А Йосиф, като видя братята си, позна ги, но престори си, че не ги познава. Говореше им грубо и каза им: откъде идите? А те рекоха: от Хананската земя, за да купим храна. Но при все, че Йосиф позна братята си, те не го познаха. Тогава Йосиф, като си спомни сънищата, които беше видял за тях, им каза: вие сте съгледвачи, дошли сте да оглеждате голотата на тази земя. А те му казаха: не, господарю, слугите ти дойдоха да се купят храна. Ние всички сме синове на един човек, честни човеци сме, слугите ти не са съгледвачи. Но той им каза: не, дошли сте да оглеждате голотата на земята. А те казаха: ние, твоите слуги, сме 12 братя, синове на един човек в Хананската земя. И ето най-малкият е днес при баща ни, а единият го няма. А Йосиф им каза: тъкмо това ви казах, когато рекох, съгледвачи сте. Ето как ще бъдете изпитани. Кълна се във фараоновия живот, няма да излезете от тук, ако ни дойде тук най-малкият ви брат. Пратете един от вас да доведе брат ви, а вие ще останете затворени, докато се проверят думите ви, дали говорите истина. И ако не, кълна се във фараоновия живот, наистина сте съгледвачи. И сложи ги под стража за 3 дни. А на третия ден Йосиф им каза: това сторете и ще живеете, защото аз се боя от Бога. Ако сте честни, нека остане един от вас, братята, запрян в този затвор. А вие идете, закарайте жито за гладуващите се семейства, но ми доведете най-малкия си брат. Така ще се докаже, че думите ви са верни и вие няма да умрете. И казаха си един на друг: наистина сме виновни за нашия брат, защото видяхме мъката на душата му, когато ни се молише и не го послушахме. Затова ни постигна това бедствие. А Рувим и ми отговори: не ви ли казах, не съгрешавайте против момчето, но вие не послушахте, за това ето кръвта му се изисква. А те не знаеха, че Йосиф им разбира, защото говориха с него чрез преводач. И той се оттегли от тях и плака. После пак се върна пред тях и говори и взе между тях Симеон, да го върза пред очите им. Тогава Йосиф заповяда да напълнят чувалите им с жито, да върнат парите на всеки куба в чувала и да им дадат храна за изпът. Така и сториха с тях. А те натовариха житото на ослите си и тръгнаха. Но когато един от тях развърза чувала си в гостилницата, за да даде храна на осела си, видя парите си в отвора на чувала. И рече на братята си: парите ми са върнати, наистина виждате ги в чувала ми. Тогава сърцата им се смутиха и те се спогледаха с трепет един друг, казвайки: какво ни стори Бог? И като дойдоха при баща си Яков в Хананската земя, разказаха му всичко, което им се бе случило. Казаха: човекът, който е господар на онази земя, ни говори грубо и ни взе за съгледвачи на страната. Но ние му казахме: честни човеци сме, не сме съгледвачи. 12 братя сме, синове на един баща. Единият от нас го няма, а най-малкият е днес при баща ни в Хананската земя. И човекът, господарят на земята, ни каза: ето как ще познаете дали сте честни. Оставете един от братята си при мене и вземете жито за гладуващите си семейства. Да си идете, но ми доведете най-малкия си брат. Тогава ще познае, че не сте съгледвачи, а сте честни. Ще пусна брат ви и вие ще търгувате в тази земя. А като изпразвахме чувалите си, ето, на всеки го възела с парите беше в чувалата.
И те и баща им се оплашиха, като видяха възлите с парите си. Тогава им каза баща им Яков: Вие ме оставите без деца. Йосиф го няма, Симеон го няма, а искате и Вениамин да заведете, върху мене падна всичко това. А Рувим отговори на баща си: Убий двамата ми сина, ако не ти го доведа. Предай го в моята ръка и аз пак ще ти го доведа. А Яков каза: Синът ми няма да дойде с вас, защото брат му умря и само той остана от майка си. Ако му се случи нещастие по пътя, по който отивате, тогава ще свалите бялата ми коса с кръв в гроба.